пробваме. Айде, вече почвам. Ти вече си вътре, не излизай. Вече снимаме, айде. Холивуд видео, бе. Да. Кой бе? Кой бе? Ти кой си? Къде си? Владо, това е за Владо. Ти искаш да не мърдаш ли? Пали лодка ти тръгва. Значи ти тебе за филм, за видео. Кой бе? Лена, Юлия. Кой си? Къде си? Петър. Кой бе? Кой бе? Аз знаме, че си във водата, не сме забравили. Вили, завърти се към нас малко с ръцете. Ръцете, момиче. Кръцете, краката. Чакам, тук сме, автобуса ме е тръгнал. Чакаме. А? Готова ли си? Айде. Готова ли си? Да. Айде. Браво! Що падна, бе? Що падна? Ти излезе от водата. Много легна назад за това. Музиката е много тиха за това. Вили, много ти е тиха музиката, нали? Затова? Юле, хай. Maybe that's for the Facebook. Много добре, това беше много добре. Yeah? Васко, ти ли си? Не съм аз. Що, бе? Не. Айде, още един път опитваме и спирам да снимам вече. Ако ще ставаш, ставай. Готова ли си? Чакай, ще се изправиме малко. Тя вече умре от студ. Давай. Браво! Браво! Шампион! Падна и се оплаши, дай да я падне. Браво, Бебо! Още? Браво! Браво! Това момиче, голям работа е. Аз няма да пробвам, че лодката не тръгва с мен. Тая котва няма да я пускаме. Добре. Айде, чао! Сега обратно ще тръгнем.